Уважаемые родители, деца и участницы в детский праздник Пъстър Великден. Искренно се радваме възможността, че имаме и можем да отбележим този прекрасен празник, организиран по проект Желани пространства в навечерието на светлия християнски празник Великден. Това е една чудесна възможност да се насладите на творчески занимания, на игри, които ще развият допълнително вашето въображение и креативност. Днес виждам пред вас, пред себе си, толкова усмихнати деца, потребители на услугите по проекта, на техните родители. Пъстър Великденски празник организира община Тунджа за най-малките си жители – децата. Часове наред в слънчевият Велики четвъртък децата пяха, танцуваха, разказваха приказки и рисуваха великденски яйца. Заспало е детенце, под бял червен трендафил. Майка му го будеше, стани, стани, детенце. Стани, стани, детенце, да погледаш Лазара. Да погледаш Лазара, как сивие полите. Сред мълчуганите бе и Виктор от село Кабеле, талисманът на община Тунджа, който с малките си ръчички украси своето великденско яйце.